подгласничка на мис Варна, не? Никога не съм ставала за водеща. Обаче с кеф ще ви обявя, че втората подгласничка е Габриела Колчева, номер 16. Втората подвластничка на Мис Варна 2013 получава подаръци от Мерилин Слимс, бански костюми от Шико, подаръчен комплект на козметичната марка Нукс, дизайнерски туалет от Бетейда, обувки с марка Роберто Заго, едногодишна карта за Orange Fitness, козметика от Лумене и Рефан, бутикови обувки от Сара Бен, изграждане с UV гел от Exclusive Nails, козметика от C&D, професионална козметика за коса, осигурена от Глин и договор с агенция VIP Fashion Group. Благодаря, Диана. Наистина за това тържество на красота.